Здравейте хора, аз съм Дани и днес ще играя. Така, включваме. Giant Chest се е отворил. Тук няколко дута. Така. Аз да донейтна. Така, реквестваме. Опа. Реквестваме Hulk Rider. Ще отвориме Free Chest, Silver Chest и накрая Giant Chest. Така, тук какво имаме? Скелетън армия. Горе-долу. Така. Виждате 8 левел съм. И сега почваме с Free Chest. Опа, чакай да усиля звука. Така, сега ще дам 4 приема, за да отворя това за подност. И сега големият чест. 1252 голд, 7 барберианската. И нищо хубаво. Така, сега ще изиграя една битка и ще приключвам клипа. Значи ето с този дек. Мислех, че ще играем и Hulk Rider Challenge, ама той си мина. Така, един съм. Тук пускаме това да се отваря. Почваме битка. Не трябваше с този дек, ама нищо. Така, сега правим тази атака с балон и Hulk Rider. И рейс. Този има минал форт обаче и се пречи. Така. Сега пускам батъра. Така да мога да му сваля скута, но не. Значи сега правим атаката от тук. Опа. Опа. Не. Така. Опа, не. Така. Тук пускам на Бутлеран. Така. Не. Това е много лошо. Така. Така, не. Това е много лошо. Не. Това е много лошо. Айде стига. И така хора, до тук ще приключвам този клип. Така, нещо интересно. Или всъщност още една ще изиграя, или да апгрейдна някоя карта. Я да видя. Значи, тук ще ми всъщност да се апгрейднали
скелета на армията. Така. Тук ще е скелета. Ако напишете в коментарите, нали да апгрейднат скелета на армията или да апгрейднат нещо от тези карти, казвайте и декове. И ще оставя линк в описанието за канала на един мой приятел и айде, чао!